Здравейте, уважаеми студенти Play и добре дошли в едно ново видео, където днес ще разглеждаме един доста интересен продукт. Това е Keychron M5 Wireless. Видях това нещо веднага в сайта на Gplay и бях като трябва да му направя ревю. Защо идеята му да направя видео? Защото подобният продукт, който имаме е всъщност Logitech имат подобна мишка, но тя е от тяхната ергономична серия, която е вертикална мишка, даже от снимката толкова не си личи, по-скоро трябва да влезете на сайта да видите втората и третата снимка, да видите, че всъщност мишката се води вертикална и ергономична. Но интересно е, че ще има от Keychron варианта, даже си е и геймърска мишка. Самите Logitech имат по-скоро вариант на офисна мишка, която да е ергономична, докато Keychron M5, освен че имат тази вертикален ергономичен вариант, има и нещата, от които има нужда в една геймърска мишка. Тоест имаме PixArt оптичен сензор 3950, малко по-тежка е, но все пак е вертикална, 92 грама, което модерният гейминг, като свикнали по 50 грама да са мишките, си е малко по-тежко. Стига до 30 000 dpi, иначе бихме го използвали. И също така най-важното е, че има и 8000 Hz Polling Rate. И също така тя е безжична и има 140 часа живот на батерията. Самата клавиатура може посредством онлайн софтуер на Keychron да се регулира, но основните функции готиното е, че може без софтуера, може директно долу от бутоните да си ги пуснем. Имаме бутон, който може да си я пуснем в мода за ресивър, може да вържем посредством Bluetooth, като имаме бутонче 1, 2 и 3, защото може да се вържи към 3 различни устройства посредством Bluetooth. Имаме Report Rate, т.е. може да бъде на 1000 Hz, мисля, че трябва да са 1000, 4000 и 8000, защото тя стига до 8000 Hz Polling Rate. И имаме и DPI бутон, където имаме 6 различни степени на DPI. Супер лесно, просто и си слагам мишката. Сега бихте се питали кой би използвал вертикална мишка и защо не си вземе вертикална мишка. Колкото разбирам, имам познати, които използват такава мишка. Идеята е, че самата мишка, както видите, като фанете вертикалната мишка, фащате по много по-естествен начин и най-важното е, даже наистина доста естествено се фаща мишката, нещо, което ни прави мен впечатление, че не аз стискам толкова. Когато аз хвана някоя геймърска мишка, имам навика малко повече да си постискам мишките, което всъщност когато прилагате повече сила, това може да доведе до проблеми в китката. Лично аз, когато седна да играя повече CS, имам леки проблеми и наболявания по китката, така че идеята на тази мишка е да елиминира тези проблеми. Е готино, защото ако искате геймърски вариант, Keychron са ни предоставили такъв геймърски вариант. Няма да ви лъжа, доста странно, особено като хванеш мишката. Самата мишка, както видите, се фаща по този начин. Всъщност отдясно са ни двата бутона. Някакси малко странно ми идва така и всъщност да цъкам кой ми е левия, кой ми е десния бутон. Имаме скрола и другото, което е някакси много по-естествено ми идват двата сайд бутона, идват точно до палеца. Тоест имаме двата сайд бутона, които може да си ги използваме за някакви неща. Примерно за работа и за монтаж си представям, че тази мишка ще е супер удобна и лесна, а особено за монтаж и за монтиране в програми и Premiere и DaVinci би трябвало пак да е супер удобно, защото другото готино, че има и втори скрол. С тази форма от Keychron си позволили над двата странични бутона да си поставят и един скрол, който този скрол всъщност е един скролва нагоре-надолу, другия ни скролва наляво и надясно, а такъв скрол би бил доста полезен в различни софтуери за монтиране на видео. Така че да, в момента това, което ме интересува е тази мишка. Дали ще ме направи по-добър геймър или дали ще ми намали резултатите. За това нещо, което аз искам да направя е да я пробвам в Aimlabs. Имам бойно снаряжение изцяло от Keychron и от Lemoki и влизаме в Aimlabs. И нещо, което мисля да направя е да нацъкам няколко гридшота. Това е един от дефолтските режими в Aimlabs, който го имаше и на различните състезания в G-Station в Пловдив. Много ми е смути приятно. Малко ми свети лампата, т.е. трябва да си направя така с монитора. Колко ми беше хай скоро тук, малко 70-80 хиляди. Я да видим колко ще съм точен с тази мишка. Малко е странно. Май сенса не ми е точен, трябва да си свикна с сенса, малко оверфликвам. Да, съм на 1600 dpi, не съм на 800. Сега съм на 800. Я да видим. Бавно, хубаво и удобно. Ето сега трябва да съм най-добрия. Много е странно, като фликваш надолу и надясно. Фокус съм, даже не мога да коментирам и да говоря.
Малко свикването, сега вече като минаха 30 секунди посвиквам, но ми е леко неудобно, особено за шутер игри. И сега усещам не към китката, а по-скоро към горната част на ръката. Лек дискомфорт. Много странно. Далеч съм от топ резултата ми, но честно казано, с малко повече свикване към тази мишка, без проблем бих и хитвал в някой игра с CS. Ако искате да видите отделно видео, може би в нашия втори канал, как играят CS с тази мишка, може да оставите един лайк на това видео. Но, какво бих казал аз? По-скоро тази мишка, често казвам, много ми е приятна да си я използваме така в Windows. И бих я използвал и за работа, и примерно бих си сложил някаква по-лека и малка мишка за шутер игрите, но доста приятна и на кърсора бих си представил как тази мишка бих разцъкал някакви игри като Лига, StarCraft или някакви по-чил синглплеер игри. Често казвам, интересна идея е вертикална ергономична мишка. Не мисля, че е нещо, което има много голямо бъдеще, като би навлязло, но за хора, които имат различни проблеми с било то китка и така нататък, е може би добър вариант и е готино, че имаме такъв геймърски вариант. Вие пробвали ли сте някога вертикална мишка, уважаеми зрители? И какво е вашето мнение за такъв тип форма на геймърската мишка? Оставете един коментар под това видео, надявам се да ви е било малко по-интересно, различно. Тоест това видео беше малко по-различно, надявам се да ви е било интересно. Както знаете, български не ми е първи език, нищо, че ми е първи. Ако това видео ви е харесало, оставете един лайк, аз бях Икончо и ви пожелавам чао!